Roblox, YouTube и така. Днеска ще направим едно епизодче на Slender. Чакай сега, това не се фотографи сега. Ще не включим. Абе, Space само да пускаш голфи. Да. Няма То голфи. вече няма. Те батиш. Не. Стана Любо си някаква жена, бе. Трябва ти ключ. Това е по-интересно, бе. Трябва ти ключ, не. Трябва ти ключ, за да влезеш. В гората? Гората само за да влезеш и след. Леташ. Страшно е да играеш, честно ти кажа. Да, аз като бях толкова не го беше страшно. Да търсиш ключ. Знам, търся го. Ама имаш нещо. Да, е типа клек. Бе, тук няма ли пелешки? Търса, трябва да има. Чакай, че искам да намеря Slender. Каквото? Бато, не знаеш колко гадно да го намериш. Сега ще го намериш ето. Ага, факта да ще това. Да. Я отвори. Я виж на шкаф. Чувай. Това не може ли по-бързо да? Може да се изморява бързо. Ти знаеш, че може като намериш 8 такива да ти даде ключ, бе. Да изглежда. Fucking bitch! Виде ли? Тайван. Ще си повека. Атака! Ще там. А я да бъдат сена. Аз виждам, че има само две ръце. В играта има гледца. Идва по-близо. Ето, виж има 6. Виж, чакай. Да. Погледни го, бе. Да! Виж, има 6. Виж ли? Виж надолу. Какво е пръстите нега? си. Нищо си бил, нега си. Я да я долу. Бягай! Това ще ти направи. Убивате. Не си хора, да го им паща сам, към мазето. Shift, бързо. Давай. Ама в смисъл, той трябва е там зад... Ето ъгъл трябва да се изкрим. Why can't we be friends? Ни, бе. Why? За тебе. Ама то е много гадно, не гледай за тебе. Не гледай за тебе, защото може се появи пред тебе и Фатално. че ревеш. Да ти казах, че... Гадностна! Бегай, бе! Атака към него. Да, бе. Добре, имаме хвана. Чако, че няма да бъде. Бележка? Да, бе. Ой, но не, бе! Ментус, бе. Абе, ментус. Мементус, бе. Кое е това? Его се. Драй, бе! Мъкни пъти, бе. Не мога да подсказвам. Ма тук е някакъв по-гаден. Да, бе. Ай, го пуша гадно тук.
само стюм. Огледай си тук за такова. Не иска много да се оглежда. Да, това много приятно да знаеш. Това е много яко, нали? Ама ти. Ето, чакай, на маса. Това на маста. Ами. Да, но е почти тъмно. Което не е много приятно. Абе, поставяй гол стихове, бе. Да. Еми така ще знаеш къде си бил. Мога да Няма. го подплаши. Не, Софис. Внимавай! Макни. И сега паче оттам. Сега че е тук. Slenderman, where are you, motherfucker? Не е тук. Here, Slendy. Here, boy. Here, Slendy. Here, boy. Его е. Абе, бате, писна ли от тебе, бе? Ключа. Да, ама сега е тук за тъга. Докато е тук за тъго. Да, ма не. Да, ама ето. Това го пъси за Иване, Слендерман. мъкни, бате. Не, верно, трябва, Иване. Ама като се вижда. Ама бе. Жалко, че няма. А, чакай, на земята, там. Дясно. Дясно, давай. Е, тук на земята. А, ти спасти от гости. А, виждаш ли? Така, тук нагоре отиди. Не, там сте много вие. Няма къде си. Да, не го гледаш. Това е много лесно. търчиш къде. Да. Това ти е тук CS. Давай, карай, бе! Вече по-бързо отива. Занимай се. Аз сега отворен. Ох, скараме какво? Не си с мен, нали? Да, мръсно. Абе, не гледай в земята! Защото ще погледаш на това. Дай го там. Май. Да, той честито! Много яко. Много яко. Он не го види. Добре. Да, ние нищо не направихме. Спокойно. Добре,